Все по-силно присъстващият на световния пазар бранд Тафе вече има нова цел – българските фермери. С техните иновативни трактори и високотехнологични решения Тафе обединява традиции и модерни технологии в едно, носейки свежи възможности за ефективност и устойчивост на земеделските производители по цял свят. Екипът на Трактор БГ ви взема в Болония на световно известното изложение EIMA, където ще ви разкажем повече за тези иновативни машини. Първо се срещаме с официалния представител на бранда за България, фирма Универсал на ВАГ. За мен е удоволствие да бъдем на щанда на нашия партньор от фирма Тафе, който е доста иновативен, доста модерен и благодарение на което те бяха наградени с възможността да участват като финалист на Трактор на годината. Изложението те представят новите модели, които са серия 60. Те биват като мощности 45, 55 и 65 конски сили, като тук конкретно имаме изложен модел 60-55. Те са с доста компактна визия, компактни машини, които са подходящи за лозарово овощарство, за зеленчукопроизводство. Имат така доста високо ниво на оборудване. Двигателя на тракторите от тази серия е Deutz. Иначе фирма Тафе започна партньорство с Deutz производство на двигатели за Deutz от лятото на тази година, което е също новост, която те представят на изложението EIMA. А сега тук бихме искали да ви представим друг трактор от семейството на Тафе. Това е серия 75. Този модел е конкретно 7515. Той е с двигател, който е 75 конски сили мощност и е доста подходящ за животновъди, които обработват пасища, които косят мери, които работят с бали слама. Също е компактен трактор, който в същото време има доста добра товароподемност на задната навесна система. За разлика от повечето трактори в този клас, задния навес е с товароподемност 2300 кг. Също е оборудван с челен товарач, който също спомага за улеснение на работа на животновъдите и може да бъде оборудван с различни инвентари, като кофи, палетни вилици, вилици за бали на лист, скачки за бали, кръгли и квадратни. Има доста широк диапазон от оборудване, с който може да бъде надграден челният товарач. Също, което е характерно за този модел, е, че той е с доста иновативна визия, като модификация. Той беше точно моделът, който беше награден с възможността да участва като трактор на годината. И се надяваме, че би бил доста подходящ избор за нашите земеделци в България. На щанда на компанията се срещаме и с Масимо Рибалдоне, главен технически директор и президент по бизнес развитие. Той ще ни покаже цялото портфолио на компанията в детайли. Тафе е индийска компания, една от най-значимите в Индия и тази година отбелязва 65 години от своето основаване. Тук представяме новата си гама трактори. Имаме микротрактор с мощност 20 конски сили, серията HST с напълно автоматична трансмисия, която е подходяща за всички видове приложения, като градинарство, обслужване на общини и затворени пространства. Тук е нашият бестселър с кабина и челен товарач. След минути ще преминем към зоната на иновациите, но преди това искам да ви кажа малко повече за нашия бестселър. Машината е оборудвана с напълно механична трансмисия, двигател Mitsubishi Stage 5 и добра хидравлична система, подходяща за работа с челен товарач. В зоната ни за иновации представяме нашия електрически трактор с мощност 28 конски сили. Наричаме го Born Electric, което означава, че не просто заменихме двигателя с вътрешно горене с електрически мотор, а създадохме напълно нова силова линия за повишена ефективност. Той има автономност около 4 часа, преди да се нуждае от бързо зареждане, което отнема 1 час. Както в автомобилостроенето, така и в земеделието, все повече компании залагат на електрическите двигатели. Но какво прави Тафе EV28 различен? Тракторът има много специфични приложения. Например в оранжерии и общини, където шума и замърсяването трябва да бъдат сведени до нула. Това е основната причина да разработим такъв трактор, който до година ще влезе в производство. Продължаваме с нашия трактор с мощност 75 конски сили, който е оборудван с нова кабина и челен товарач. Перфектна комбинация за всякакви приложения. Това е добър, универсален трактор с всички необходими функции за трансмисията, а кабината е много комфортна по отношение на седалката, шумоизолацията и икономичността. Следва новото ни попълнение. 45-65 конски сили компактен трактор.
Това е първият прототип, който ще влезе в производство през 2026 година. Тракторът ще бъде наличен с механична и автоматична трансмисия, с кабина или без, с механична реверсивна предавка и ще може да развива скорост до 30 км в час. Ще бъде оборудван с двигател Deutz Stage 5 с обем 2,2 литра, върхов стандарт по отношение на разход на гориво, производителност и издържливост. Имаме също и модел, който вече е на пазара от 1 година и е добре приет от европейските фермери. Сега, нека да продължим към кабината, която е нашата много важна иновация. Това е кабината, която видяхме и преди. Тя е снабдена с нашата система Terra. Terra е екосистема, предназначена за управление на земеделските процеси, събиране и анализ на данни за по-добри решения на полето, подобряване на продуктивността и устойчивостта на земеделието. Системата включва и автопилот, който оптимизира операциите на полето. Друг важен елемент от екосистемата Terra е модулът за свързаност, който събира информация през изобус системата от прикачния инвентар и трактора и предава и събира данните в облак, за да направят фермерите правилни решения и икономически анализи и интерпретации. Например, благодарение на инструментите и изкуствения интелект в системата, както и чрез събраните данни, можем да дефинираме как да оптимизираме процесите през следващите няколко години. Системата на TAFE позволява на фермерите да намалят разходите за вода и препарати, като същевременно подобряват устойчивостта, без да жертват своята печалба. Това не само намалява въздействието върху почвата, например от пестицидите, но и повишава добивите на хектар. Това означава, че фермерите получават оптималния баланс между продуктивност и устойчивост. Ние сме много щастливи, че TAFE стъпи на българския пазар, защото България е важен и обещаващ партньор за нас. Това е причината да решим да работим тук активно с универсална въга, не само да продаваме машини, но и да разработваме продукти, които все повече ще бъдат адаптирани и за българския пазар. Пълна информация за тракторите TAFE може да получите от Универсална въга ООД на universal-navaga.bg.